Вие сте с Неделник по Алфа. Здравейте, уважаеми зрители. Преди броени часове приключи съборът на русофилите на язовир Копринка за поредна година. О чудо, същият не просто не беше развален вследствие на атаката срещу движението на русофилите в България, ами дори може да отчетем растеж в интереса към него. Да, събитието се случи, да, на него присъства и лидерът на Атака Волен Сидеров, нещо, което ще видите в обобщен репортаж малко по-късно, как изглеждаше това гостуване и с какви думи беше приветстван господин Сидеров на Копринка, но преди това и преди да започнем анализът на изминалата седмица, пълна с събития и пълна с нужни от анализ шпионски скандали, така наречени, малко от атмосферата вчера. Какво си казаха журналистите на телевизия Алфа с гостите на язовир Копринка и представителите на движение Русофили? В няколко минутки сме го подготвили, вижте. Това, което е било там, говоря за Русия, кой е учил там, кой е работил, останало им е тук на хората и го търсят нещо познато, във всеки един нещо познат да видят, да се спомнят за там. Красив роман е любовта, момент, написан без начало и без край. Започне ли, чете си цял живот? Аз, например, 4 луди години изкарах там, млади години, срещнах се с нея, семейство направихме. И ви там да сте се събрали. Там се видяхме, там подписвахме. Децата ни се раздаха тук, в България. Добре е да го има това. Струва ми се, че има повече хора или аз миналата година дойдох по-късно, не съм сигурен. Повече хора? Мисля, че тази година са повече, да. На днешния събор имаше също толкова хора, колкото и миналата година. Може би повече. Може би и повече. Може да се преброят по принцип. Не можаха да ги изплащат. Значи, че една част от акцията се е провалила, защото акцията беше насочена първо да настрои нашите руски братя срещу нас. Така да българското правителство пак се оля и да ни намръзят. Това също това няма да успее. А второто беше да наплашат русофилите и да почват да ги наплашат, че всеки, който обича Русия, ще бъде подложен на репресия. Което също няма как тук да тези не им пука, както и да се интересуват какво мислят американци, какво мисли правителство, какво мисли полиция, прокуратура. Това е всъщност най-големия успех на събора. Забелязахме една интересна акция по време на днешния събор. Някои хора носеха табелка в знак на протест с надпис «Аз съм русофил, арестувайте ме». Как бихте коментирали? Бях в интернет една чаша, на която пише «Аз съм руски шпион». С ирония реагира. С ирония, защото цялата тази история е съшита с бели конци. Аз съм го казал и по БНТ, и пред телевизия Алфа, и по канал 3. Това е съшито с бели конци, не може да успее. Само настройва хумористично гражданите на България, повечето които са русофили. Това е, пак е станало така, както западнаците го правят. Без доказателства, само на едни импровизации. Да, иди сега тук, руснаците са сатани, няма какво да правят тук. Късаме всички връзки и така нататък. Виждам, че сте сложили тази табелка на себе си. Защо? В подкрепа на Малинов. Просто той не е оправдано обвинен в шпионаж. Просто това е трябва да, наистина, да искат тук да задушат демокрацията. Просто трябва да сме единни винаги. Защо решихте да подкрепите тази инициатива, започнала в интернет с този призив? Какво мислите за скандал? Защото мисля, че е голям скандал. И защото е във вреда на България и на всички българи. Ми мисля да скандалят това, което говорят, не е истина. И съм стоя надпис, за да
подкрепа русофилите. Дадоха повод с ареста на човека, който ръководи русофилите. И аз намирам, че това е просто нечувано. И затова за първи път дойдох тук. Ние определяме себе си като патриотична организация, която смята, че славяно-българщината, колкото по-добре присъства чрез кирилицата, чрез православието, чрез Евразия, откъдето е тръгнала България, чрез всички тези форми, които ние правиме, изучаването на руския в детските градини, стотиците концерти, многото фестивали и конкурси, в които в два от тях участват по 34-5 хиляди деца. Както знаете, вчера само 850 финалиста наградихме тук в Казанлък. И цялата тази масова работа, свързана и с издателска дейност, и с конференция, онзи ден излезе книгата на Юрий Венелин, не издаван от България 42-а, не издаван в Русия от царско време. Тази книга е на човека, създал българистиката в световен мащаб, който по време на османското робство, като втори Паисий Хилендарски, казва, тези там не са просто влахи, гърци или някакви геури, това са българи. Всичките тези неща ние ги правиме с една едничка цел – България да бъде по-силна. Така както ние разбираме. С всички възможни законни средства и по всеки законен начин. Ние сме винаги били с Русия и ще бъдем от сега нататък. Без Русия няма Прокопсия и тежка става нашата Русия. Виждам, че е започнала инициатива, подписка в подкрепа на Николай Малинов. Кой организира и защо решихте да го направите? Организирана е от гражданско движение на русофили Петко Войвода. Ние като българи и като русофили заставаме твърдо зад господин Малинов в битката, която му предстои в този фарс, който скалъпиха, който компрометира целия български народ. Просто ние не можем да стоим безучастни с всичко, което се случва. Това влияе много зле на българо-руските отношения, които ще даде отражение в бъдещите ни проекти и така нататък. Колко подписа сте събрали до сега в подкрепа? Ами около 4000 са до тук. Подписката ще продължи до края. Предполагаме, че още 2-3 хиляди ще съберем. Къде се събира? Къде ще продължи да се събира? В Пловдив, в Варна, в Бургас и в София. Къде смятате, че идва удара, казвате фарс? Кой го предизвика? Удара единодушно сме убедени, че идва от американското посолство. В тази сложна обстановка има два пътя. От една страна ние бихме могли да втвърдиме позицията, някои току-що хора, които наричат съратници, искаха тук да искат оставки, да правят митинги и да се занимават с партийно-политическо строителство и ги помолихме да си отидат, за което те са ни много обидени. Други искаха Копринка да отиде в София и да искаме оставки. И аз и ръководството, тези мои 15 съратника, които бяхме арестувани, се противопоставихме на тази линия. Защото това са провокации. Провокации на тези наши врагове, които не обичат България и искат вместо България да бъде участник на една свободна конкуренция на култури, да се антагонизира, да се поляризира, резултат от което ще бъде поляризирането и втвърдяването и на позицията на Русия и тези няколко годишни усилия, които ние полагаме за подобряване на обстановката и на отношенията, за да се стигне до реализация на Турски поток, за да се стигне до реализация на Белене, щяха да бъдат анулирани и унищожени. Да, видяхте задържания, обвинения за шпионаж и съответно чакащия дело с възможна присъда между 5 и 15 години. Така твърди поне, така твърдат поне двамата прокурори, а именно главният и неговият колега, който пък е може би бъдещият главен, именно господин Гешев, във връзка с обвиненията срещу господин Малинов. Каква е
истината и какви политически, вътрешно-политически и геополитически интереси седят зад казусът руски шпиони. Казвам добре дошли на Владимир Чучуев, заместник-председател на Русофили и на нашия добър приятел господин Вацев. Здравейте. Здравейте и добре дошли и на двама ви. Аз искам да ви предизвикам, господа. И мисля, че няма да са ми нужни повече от 15 секунди за това, защото в рамките на 15 секунди съм събрал едни от най, така да кажем, красноречивите фрази от днешните блокове, а именно фразите на господин Паси. Господин Паси излезе сутринта в една от големите телевизии да се изкаже по темата руски агенти, руски шпиони и има ли такива в България? Той ги е преброил. Оказва се, точно така, господин Паси е преброил и знае колко точно са те. Знае и нещо повече. Знае техните имена. Чуйте го, видео Паси номер едно. Отговор е да, има руски шпиони. Само в руското посолство, те са около 68. Извън руското посолство в България има над 100. Те са може би някъде между 200 и 300 под пагон. А колко не са под пагон, това вече е трудно да се каже. 68 руски шпиони. Той в продължение на интервюто казва, че се знаят имената им. Че знае имената им. Плюс 200-300 под пагон извън посолството. Плюс не под пагон, още не знаем колко обаче. Вашата реакция на... Ние бихме се смяли. Ако това беше в кварталното кафе, това е нещо, което излиза по национални медии. Аз се подсмивам, но ще се опитам да го скрия, ако е мой ред да кажа. Разбира се. Значи, предвид на особеното душевно състояние, в което господин Паси пребивава последните десетилетия, аз пледирам за едно по-ласкаво отношение към него. При мен аз го водя извънземен. На извънземните е простено всичко. Подозирам, че като се порежа, господин Паси получава не червени, а жълти петна или нещо от този род. Да. С извънземни няма защо да се спори. Освен това, аз го харесвам чисто естетически. Той освежава всяка атмосфера. Ако говорим сериозно обаче, господин Паси ще се види в голямо чудо, в голяма беля, когато някой се сети да го обвини него, че е руска агентура. Да бъде така добър да ги изброи агентите и да докаже тяхното присъствие. Той ако иска да спести някой от любимците си, но когато го обвинят, че той е руски агент, чудо ще види, може би няма да се стигне до там, но да се започва сериозен разговор с Соломон Паси. Извинявайте, темата е сериозна. Соломон Паси, човек с когото ние... Да припомним, бивш външен министър. Да, имаше и такова. Създател на Атлантическия клуб. Чакайте, след Стоян Ганев всеки може да бъде външен министър. След Желю Желев всеки може да бъде президент. В България вече всичко може. Това е великата освободителна роля на българската перестройка. С Паси никой не може да ме вкара в спор. Паси трябва да се възприема като природно явление, да се щади. Ако ви е интересно... Аз знам, господин Чучуев, има ли изобщо 68 работници в руското посолство? Да, вероятно има, но... Никакво представа нямам. Колко са там? Вероятно и чистачките са агенти и всички. Бих допълнил нещо сериозно. България е такова място, просто исторически. Българите не са виновни. Тук по нашите земи се срещат три цивилизационни платформи. Мястото е изключително интересно за световния шпионаж. България винаги са се прескачали като зайци на поляна, всякакви шпиони, ние сме свикнали. Въпросът е, има ли български служби, които да контролират баланса между различните шпионажи. Не се съмнявам, че има руски шпионаж. Не се съмнявам, че има американски, той не се крие. Английския също, общо взето, скоро ще тръгне с униформи по улиците на София. Турския шпионаж, по куче да фърлиш турски шпионин ще удариш. Мисля, че дори френски шпиони. Макар че това е трудно да се докаже. Нашите земи са такива. Хората обичат да стоят тук, да слушат, да гледат и да правят изводи. Българският народ е свикнал с това някъде от 19 век. И мисля, че не можем да го променим. Но това са думи извън шоуто, което ни събира около тази маса. Господин Чучуев, тази цялата атмосфера, целият сценарий не създава ли една много плодородна почва на пасита, цветановци, различни клубове, NGO-та, тинк-танкове и други подобни
точно сега на този фон да избоят, да покажат, а, ние казахме ли ви, от колко време ви говорим ние за руските шпиони в България? Иначе аз мисля да почна малко по-отдалеч, да се хвана за думите на уважаемия господин Вацев. По това, че територията на България е благодатно място, където шпионите се прескачат като зайци на поляна. И аз много ми се ще да отново да върнем Копринка е там да видим колко руски шпиони има. Да. И на самия събор много хора, аз не помня толкова път да са ме прегръщали за толкова кратко време, както и моите колеги, изразяваха подкрепа, солидарност. Та ме запитаха, няма ли да дойдат и нас да арестуват? И дали ще намерят толкова белезници за 10-15 хиляди души на поляната? Но по отношение вече на конкретния въпрос, каква среда създава това според мен, това са голословни факти. Всички знаем, т.е. фрази. Фрази да бъде, т.е. няма факт, така е. Фрази, това са внушения. Внушения за постигане на многостранен целеви ефект. Как да кажа, на първо място това е дискредитация, опит за дискредитация на самото движение като такова, неговото ръководство, като цяло говоря. Защото ако си спомняте в списъка, публикуван от BTV, аз между другото се позаинтересувах откъде има този списък, казаха, че са го дали от МВР, са го получили. С удоволствие открих своето име вътре и останах разочарован, че те не са ме арестували и издържали. Аз се почувствах много обиден. Това трябва да се заслужи се пак. Да, трябва да се заслужи. Очевидно не се беше работа достатъчно добре. А вие смятате, че целта на този удар е движението русофили или русофилството като цяло? Те са свързани тези неща. Независимо от... Значи движение русофили представлява формализация на усещането на българина, на любовта на българина към един братски народ. Що се отнася до изявленията на господин Гешев? Бъдещи, да, ние с вас да припомним на зрителите, че направихме експресно извънредно включване още в кой беше деня, мисля, сряда, когато излезнаха двамата прокурори с така наречената фактология по делото за шпионажа с господин Чучуев. С напрежение очаквахме какви доказателства ще бъдат изкарани. Вие доказателства видяхте ли? Пото има толкова се са. Значи аз видях нещо от това, много... което казах. Нещо... Какво ви направи? Действително звучеше, гръмко звучеше ли? Звучеше. Хубавичко стана. 9% от брутния вътрешен продукт да бъде впрегнат в сили свързани с Русия, което да бъде преформатирано като силна медия, силна партия, силна... за преориентиране геополитическо. Страшно, господин Чучуев. Да, така е. Те са майстори на измамата и на иллюзията. По-скоро на иллюзията. Като фокус. И разбира се, руски олигарх. Не може без руски олигарх, господин Ваце. Целият сценарий не може без руски олигарх. Мене ми се ще да ви разкажа една история, като приключите с този сегмент от тематиката. Тя е много поучителна и накратко, много бързо ще изговоря. Значи, в края на 30-те години в Хитлерова Германия са учредили институт по расовата хигиена, за да чистят евреите. Отначало е тръгнало лесно, защото евреин и ариец се различават видимо. Но някъде към средата на годината се оказало, че има неразрешими проблеми. Хващат го човека, той е видим евреин, но само главата му, формата на тяло. Всичко му, то е еврейско. Той обаче слага на масата желязна тапия, подписана от който трябва. Приносящия е чистокръвен ариец. Или обратния случай, чистокръвен ариец, синьок, рус, съвсем по Ницше, да. Така. Свръхчовек. Свръхчовек, както си му реда. При проверка и татко му, и майка му са евреи. И ръководството на института, объркано, това е методологически тежък проблем, отиват при Райхмаршала Херман Гьоринг. Така, който е бил умен човек. Те са му разказали проблемите си. Вече не знаем какво да правим. Маршала мислял, накрая си ядосал, ударил по масата и казал: от тук нататък аз ще определям кой е евреин. Рано или късно се стига до този момент. От тук следва желязно правило. Всяка държава има право да определя своите евреи и своите шпиони. Ако господата Цацаров и Гешев непременно имат нужда от шпиони,
ще си намерят шпиони. Няма значение ние с вас какво ще кажем. Това е държавна воля. Вярно, че след това ще стане смешно, но държавната задача ще бъде изпълнена. Проблемът според мен е по-друг. Аз също слушах доказателствата и много се смях. И съм сигурен, че ако се стигне до съд, както вероятно ще стане, един всеки оправен, средно оправен адвокат няма да остави от обединението шпионаж, ще го направи на пух и прах. Второ, аз и за това гледам леко. Второ, аз не го мисля Николай Малинов, защото те му направиха биографията. С тази биография той вече е Анжела Дейвис. От тук нататък ще има... Едуард Сноуден. Така трябва просто косата да я докара като Анжела Дейвис. Нещо повече от Асанж и Сноуден. Николай Малинов, руският шпионин в България. Аз почвам да му завиждам. Направиха му биография. Русофилите също не ги мисля, защото, както и очаквах, а в момента господин Чучуев потвърждава това, някои от русофилите вероятно ще се оплашат и ще се откажат. Но на всеки оплашал се русофил, има и такива. Ще дойдат нови, които не се плашат. Аз съм на принципа, че за един зимен русофил трима летни русофили дават. Само консолидация ще настъпи в русофилите. Истинският въпрос е обаче следния. Геополитическият въпрос. И аз идвам да обсъждам геополитическата проблематика. Преди да почнем. Един от основните аргументи, който ми направи много силно впечатление, е на прокуратурата. Че тук, в България, има сили, които искат геополитическо пренасочване на страната. Това е велико открито. Сякаш това е нещо, което трябва да бъде съдено, да. Което е равносилно на шпионаж и на държавен преврат. Точно. Геополитическа... Значи, ако кажеш, аз съм против участието ни в Европейския съюз или против участието ни в НАТО, това вече не просто не е политкоректно. Това, господа, е подсъдно. Това е съставомерно. Така, в тази връзка бих искал да кажа, че колкото и да се шегуваме и да приемаме обвиненията на прокуратурата, на Великата прокуратура за тежки, за смехотворни, искам да кажа, че това е един... За мен е... Това е един тежък удар върху идеята за демокрацията, идеята за плурализма като цяло. Защото всяка една партия, или управляваща, или опозиционна, или още не съществуваща, тя има свои идеи, свои представи за това как би изглеждала страната, в която живее, нейната страна, нейната родина. И аз не мисля, че това е подсъдно. Какво значи промяна на геополитическата ориентация? Честно казано, аз заставам за тази идея. Това не е ли? Аз си спомням, има един термин от романа 84-та на Оруел. Да. Мислополиция. Значи ти нямаш право да си помислиш, че България може да съществува извън НАТО. Друг начин. Това е мисловно престъпление, което е наказуемо. Да, да. Аз бих продължил тази мисъл като човек, който все пак от последните повече от 20 години се занимавам. Аз преподавам геополитика, написах първия учебник. Аз се съмнявам в научния смисъл на термина геополитическа ориентация. Страните имат не геополитическа ориентация, а геополитическа природа. То е нещо като пол. Много трудно се промени и почти не се промени. Българската геополитическа природа е такава каквато е. От 30 години я съсипват, резултат няма. Русофилите на Копринка се множат и стават все по-нагли. И все по-засмяни и по-уверени. Това се нарича геополитическа природа. Нашата българската геополитическа природа, например, се различава от гръцката. А това, което наричат геополитическа ориентация, се нарича... Всъщност става дума за военно-политически ангажименти. И ако по-голямата част от българите по милен и законосъобразен път решат, че не им харесва тази военно-политическа ориентация, например, идеята за война с Русия, те имат правото да променят това състояние, независимо от това какво ще, колко ще страда уважаем господин Цацаров. Значи, съвсем доскоро ние знаехме, че това е именно демокрацията. Правото на обществото да променя себе си по своята законосъобразна воля. Днес някой в България се опитва да ни внушава, че мислите могат да бъдат престъпление. Добре, нека да опитат. Или да ги обяснят по друг начин. Как обяснява господин Паси, за въпрос на журналистка, как има в България толкова русофили? Хора, които са за добри отношения с Русия. Паси номер 4, видеото, в 10 секунди Паси има обяснение за всичко. Какво е обяснението за русофилията в България? Аз обичам да го... Русофилията не е по любов.
Русофилията в България е платена. Да, русофилията в България е платена, тя не е по любов. Да, русофилията в България е платена, тя не е по любов. Господа. Чудесно. Току-що научих нещо ново за себе си. И понеже, господа, да отговорим с фактология, дайте видео номер 3, понеже говорим, че русофилията в България е платена, аз ще ви покажа една друга организация, която плаща за друг тип любов. При това не е конспиративно, както е в случая с думите на господин Паси, тъй като той няма и няма и как да има никакви доказателства за това, а съвсем официално, видео номер 3, искам да ви покажа няколко храненици на Америка за България, започвайки с... Това са само някои от грантовете, получени, например, от Николай Младенов, бив външен министър, и Весела Чернева, бив говорител на Министерството на вътрешните работи. Разбира се, НПО-то носи името Софийска платформа. Не сме чували за нея, но важното е, че има едни 130 хиляди в нейните сметки. А, самия господин Паси. Вижте колко забавно. Самия господин Паси получава от Америка за България, асоциацията се казва Цилковски, 100 хиляди и 600 лева. Още от тях. Тук това е добре за платена любов. Това е за такива пари. Да, това между другото са кадри от това, което съм изкарал. Господин Паси с неговия пък Атлантически клуб създава клипче, с което да ни приветстват от националната телевизия по случай новата година 2019. Се има предвид в случая, в която цар Кобрат, който виждате изобразен на клипа, е... Да, цар, точно така, Кобрат, е определен като водач на НАТО. Америка за България. На НАТО. Значи, да, избрали. Продължаваме с казвам. Боже, колко е хубаво това. Да, ето го, цар Кобрат, който виждате в центъра на Евроатлантическия алианс. Разбира се, представен като първия евроатлантик, вероятно. Преди беше Левски, са отиваме назад. Цар Кобрат. Добре, фондация Дарик на журналистката от радиото Пролет Велкова получава 52 000. И разбира се, докато минават тези фактологии, да си задаваме за всяко лице, за всички лица, които виждаме със съответните суми, които получават, а те какви агенти са. Това е съвсем официална информация. 98 000, тук виждаме Албена Комитова и Севделина Александрова, почти 500 000. Център за разрешаване на спорове, господа. Аз предлагам и с вас да открием един такъв. Според теорията, част от тях са просто обикновена вулгарна агентура, така на повикване, но по-важните от тях са така наречените агенти на влияние. Да. Агента на влияние... Ето го господина. Той не е типичен агент на влияние. Той има известни колебания в правилната линия. Да. По времето, когато българските американофили бяха либерали, този той беше консерватор. Агент на влияние, как да го оценим? Алекс Алексиев, той почина. Той не агент, той е офицер от пенсиониран офицер от американското военно разузнаване. Да, той за това между другото, при него сумата беше в долари. Човека доскоро беше на работа. Какво означава, господа, съвсем официално, бивш правосъден министър и лидер на партия сега, да получим 1 200 000. И това да не бъде разследвано от българската прокуратура. Значи е хубав... И това да не е влияние, и това да не е шпионаж. Значи е хубав човек. Значи е просто хубав човек. Има добра усмивка. Да. Вижте... Да. Между другото, вижте взаимовръзката. Оп, взимат се паричките, ден по-късно Христо Иванов приветства участниците в Софийския гей. Нека си ми е неприятно така връзка, защото да получиш такива средства и да участваш и да спомогнеш, не знам как се нарича това гей парад, някакси нечистоплътно ми звучи. Аз познавам... Обаче аз... Секунда, господин Вацев. Много бих искал да разбера от господин Вацев, защото той е много по-сведущ в тези процеси, геополитическите процеси. Как така и защо има резидентура на влияние, каквото е, например, Америка за България, а защо няма, примерно, Русия за България и защо хората, които смятат, че трябва да поддържаме добри отношения с наш братски народ, с който ни свързват история, далеч по-дълго отколкото Америка е съществувала, господин Вацев, моля да ми... Фондация Русия за България няма, защото те не искат това.
Днешната руска геополитическа доктрина не включва укрепване на политическо влияние в България. За Кремъл България е по-скоро икономически интересна зона. Там все още е валиден принципа на Елцин. Тръби ни трябват тръби, а не съюзници. В момента Русия се интересува от Балканите, но влиянието и интереса на Русия към Балканите се увеличава плавно и неотклонно. Се интересуват от Сърбия, от Турция и, разбира се, от Гърция. България е оставена за най-накрая и не се знае дали руският интерес ще стигне до политическите процеси в България. Така че българската русофилия до голяма степен е малко и напук на липсата на руски кремълски интерес към България. Това е още едно доказателство, че българските русофили просто не са агентура в нито един от възможните смисли на думата. Те са просто обикновени българи, които усещат своята цивилизационна кръвна ангажираност със своите цивилизационни братя. За нас Русия е цивилизационен съюзник и ние с Русия просто нямаме какво толкова да делим. Аз бих обаче ви предложил да поговорим за геополитика. Значи, големият въпрос според мен е кой прави всичко това. Значи, и тук почват сложности. Вижте, Франция е страна стълб на НАТО. И на Европейския съюз, разбира се. Но френско-руските отношения са великолепни и се стоптят от месец на месец. Аз не помня наскоро, под половина година насам, Макрон и Путин да не са се съгласявали по основни въпроси. Германия и Русия са в чудесни отношения, които се стоплят още повече. Не защото всички германци желаят да станат русофили, а защото едрия германски капитал не позволява да се поставя под съмнение необходимостта от руски енергийни контакти. Това са двете основни страни в Европейския съюз. Европейския съюз така и беше замислен, като съюз на, на германци, французи и още някои други. После нещата се промениха. Оста, Берлин, Париж е коляновия вал на Европейския съюз. Сега вече имаме триъгълник. Берлин, Париж, няма. Москва. Защо скандали няма там? Защото там... Не, вижте, със сигурност руски шпиони има. Значи, трябва да спрем да се боим от тая дума. Всякакви шпиони има и между всякаквите не може да няма и руски шпиони. Но да обясняваме света с руски шпионаж, значи да бъдем инфантилни или злонамерени, или глупави, или добре платени. Въпросът е, вашия въпрос е много важен. Защо във Франция няма такива свинщини? Франция е отговорна, сериозна страна, която се опитва да води суверенна политика и да преследва своите национални интереси. Същото важи и за Германия, макар че в Германия икономически интерес е преди политически по понятни причини. Трети пример. Управляващото мнозинство в Съединените щати, НАТО без САЩ, нали си представяте как не може да бъде, няма никакво намерение да усложнява и да разваля отношенията с Русия. Дори в името на тези намерения наскоро беше уволнен любителя на всички военни конфликти, Болтън. Да. За него войната е майка на всички неща. Той не, че не е прав, но в случая Тръмп държи на правото си на президента да определи кой е противник и кой е съюзник. Това е царското право да определиш съюзник и противник. Който не вярва да погледне към Турция и да види, че няма по-топли отношения между Русия и Турция днес. Русия е член на НАТО. Така че аз почвам да си мисля, че тук не НАТО е причината. Турция е член на НАТО. Да. Турция е член на НАТО, но... Втората най-голяма по сила. Да, без Турция също НАТО няма. И въпреки, че Турция е непоколебима натовска страна, там като започнете от десетките хиляди тонове домати, с които се търгува, минете през десетките хиляди смесени семейства, руско-турски семейства и свършите с С-400 и Су-35 да. И други вместо такива F-35. Така, се оказва, че Турция... Аз, например, наскоро ходих в Крим, което само по себе си е ужасно, разбира се. Да, това е престъпление. Но аз, истинско престъпление, държавно престъпление. Но аз минах през Истанбул и на отиване и на връщане. Великолепно летище, което обслужва всички авиолинии, всички дестинации, които Европа не може да си позволи, защото има система на санкции, също и България. Ето ви примери за ключови, водещи, основополагащи натовски страни, които не се съмняват, че са членове на НАТО, но те държат на стоплене на отношението с Русия и го правят. Аз мисля, че нашия проблем не се обяснява с волята на НАТО. С нещо друго се обяснява. Значи, администрацията на Хилари Клинтън е огромна, могъща и тя продължава да покрива цялото земно кълбо. Мнозинството на Тръмп е достатъчно за да укрепва властта му и вероятно, надявам се, да победи на следващите ти избори Тръмп. Изолациониста и реал политик Тръмп.
Аз ще се радвам, като той победи и го казвам направо. Сега, разбира се, веднага ще ме обвинят в американски шпионаж, но аз съм свикнал в някакъв шпионаж. Работата е там, че тези, които желаят незабавно да литнат ракетите към Москва, американски и каквито има други, все още са на места по безкрайните региони на света. Балканите, случай... например, са територия, където още американската администрация не знае кой е президент. В случая, нужно ли е изобщо американската държава като такава да участва в изготвянето на какъвто и да е подобен план, като случая с шпионажа тук? Или НПО-тата вече са собствена единица? Те живеят собствен живот, имат собствена сила, която не е нужна дори да бъде защитавана собствени или протектирана от държавата. Собствени финанси имат, господин Цонов. Това е Сорос, който не зависи нито от Тръмп, нито от никого. Това е третата сила, която се опитва да се върне на власт във Вашингтон. Това са силите, които, за които Русия и цялото православна част на човечеството е вредоносна и те трябва да се заличат от лицето на земята. Ние сме във властта не на Тръмп, а на Сорос. Наскоро чувам със задоволство, че американските вливания в структурите на Америка за България са намалени, но те все още ще бъдат достатъчни, за да ни правят истерични сцени. Все пак аз не искам да виня нито Америка, нито НАТО, нито ЦРУ. ЦРУ преследва американските си интереси. В България в момента към властта се стремят, изолирайки Бойко Борисов и президента Радев, децата на старите хитлерофашисти и децата на новите комунисти в интересен трансисторически съюз. Това е една много особена прослойка, които не могат да простат на Русия за това колко жестоко постъпи Русия с Хитлер. И децата на една друга ултракомунистическа номенклатурна прослойка от 80-те години в България, за които сега е жизнено важно да докажат, че са главните американци. Аз ги познавам. През 80-те години те бяха главните съветски хора. Пред тези хора не можеш да кажеш антируски виц. Веднага те клепиха в посолството или пред партийния секретар. Същите хора днес посрещат на летището американските делегации. Това е любопитна коалиция, господин Гатев. Това е трансисторическа коалиция и тук има какво да мислят философите и теоретиците на геополитиката. Аз разбирам, че Америка има своите стопански и икономически интереси в нашата част на света. Разбирам, че ЦРУ изпълнява политическата воля на своето ръководство. Нима българската служба ДАНС не изпълнява политическата воля на българската политическа класа. Те са изпълнители. Нищо, че от време на време се престарават. Господин Чучуев, последен въпрос към вас. Трудно е да се правят планове, трудно е да се предвижда какво ще се случи от тук насетне, но вие във вашата къщичка какво ще направите? Движение, русофили, от тук насетне. Значи, ако разполагахме с повече време, бих взел тон от изказването на господин Вацев, но тъй като времето не е малко и въпросът ви е конкретен. Но преди това искам да кажа две неща. Първо, действително, тази акция срещу движение русофили като цяло, като еманация на българско русофилство, наистина постигна обратен ефект и аз съм, как да кажа, в известна степен огорчен от неумението на сценаристите да постигнат своите цели. Напротив, те постигнаха обратен ефект. Обаждат ми се десетки хора, които искат да станат членове на движение русофили. Естествено. Просто... Беше странно. Но какво ще правим от тук нататък? Да, наистина, ние сме поставени в една много интересна ситуация. Ако бъдем така достатъчно непродуктивни или хора, които не умеят да виждат в бъдещето, ние бихме отвърнали на репресията с съответните средства. Примерно лесно е да хванеш вълната на яростта. Наистина в хората, понеже аз занимавам с това, аз общувам с нашите организации. Аз знам какво чувстват те. И ние по всякакъв начин се стремим да овладеем тяхната реакция. Тоест идеята да се противопоставят по твърд начин. Но ние избрахме друг подход. Ние избрахме подхода на мъдрото спокойствие. Ние избрахме да преценим
Докъде ще стигнат? Протести няма да правите? Не, няма да правим. По никакъв случай. Не. Това не е наша същност. Има хора, които плащат за протеста на жълтите павета. Ние не сме от тях. Първо, нямаме пари. Второ, не участваме в такива процеси. Силните не изпадат в истерика никога. Точно така. Точно така, господин Вацев. Благодаря. Господин Вацев, към вас пък е едно предизвикателство, като под формата и на последен въпрос. Малко извън темата, но наближават местни избори. Дайте видео номер 4, колеги. Една новина буквално от днес. Ми прави впечатление. Какво са тръгнали да правят в Калифорния, както знаете, е един от най-либералните щати. Ами там, в Калифорния, в щата Калифорния, вече се задължават университетите, в самите университети, да има възможност да предоставят възможността и достъпа до аборти. Самите университети да имат или операционни, или по медикаментален път да осигуряват възможността за аборти на своите студенти. Така както има университетска библиотека, така да има и място в университета, където да отидеш абортари. Да абортираш. Това вече е абортари. Абортари се казва. Да. Колкото и невероятно. Това не е фалшива новина, не е съвсем легитимен източник използвам. Вече е прокарано като закон и предстои да влезе в действие. В този смисъл, господин Вацев, предстоят местни избори. Чета, само за последните няколко месеца, има 3 месеца, ако не се лъжа, има между 500 и 700, според това дали включваме и сивия сектор, аборта само в столицата. Само в столицата, което аз, като го изчислиш за мандата на един кмет, отиваш към между 20 и 30 хиляди души абортиране. Отделно имаме гей паради, отделно имаме друг тип подобни прояви и джендър активизъм вече в училища. Трябва ли дебата за столицата да бъде концентриран само върху неправилно сложена почка, неправилно направен ремонт, удължен ремонт на еди кое си, или трябва да влезем и в тези морално-идеологически фундаментални въпроси, независимо, че говорим за местни избори? Първо, това са три неща. Първо, аз вярно, че в момента съм като руски шпионин тук, нали? В тая роля съм се появил. Като такъв. Като руска агентура, не? Но мене ми е жал, че съсипаха хубава за страна Америка. Русия има тежки проблеми и някак се ги решава, но в Америка нещата са изключително лоши и мене ми е жал, аз съжалявам за това. Аз съм живял с американци много дълго, говоря език им от дете, не съм и чужди и искрено съжалявам за това, което става в щатите. Второ, преди малко стана дума, да не забравя, стана дума, че гей паради се финансират от американски пари. Аз искам да се противопоставя. Аз познавам двама-трима изключително почтени педали. Не ходят. Не ходят. Така че педалите са най-различни. Педерастите искам да кажа. Аз се извинявам. Това е гръцка дума. Педерастите. Съжалявам. Има го в речниците. Така че педерастите са различни. Има и читави. Има и отговорни хора. Предлагам да не се ровим душите на тия хора и без това не живеят лесно. Третото, което казахте, обаче най-важното. Аз съм абсолютно съгласен и доколкото зависи от мен, ще подкрепя тази идея, че в София като културен център на България трябва да се поставят фундаменталните културно-цивилизационни въпроси. Вълната от аборти, маразъма, разложението, липсата на морал, убеждението, че вече всичко може, защото едва ли не края на света ще настъпи, това на това трябва да се противостои съзнателно. И ако екипът, щабът на Майя Манолова се досетят за това, те само ще спечелят. Вие сте абсолютно прав, господин Цанов. Владимир Чушуев, Валентин Вацев, господа, благодаря за това участие.